Ще правим DHCP. Първо ще го настроим направо на R2, това DHCP, за да знаем какво се случва с него. Така, как става това настройване на DHCP? Правим следното. IP DHCP pool. Pool, нали, като езеро, басейн. И това ще го следва някакво име, нали? Някаква дума. Аре, Word ми харесва като дума. Да не го мисля. Сега, тук продължаваме нататък. Ще зададем един network. Какъв е този network? Network number. Някакъв. Значи това не е някакъв network number, това ще е network, в който ще работи DHCP сервера. DHCP сервера, той сървър отпуска адреси на клиенти, без ние се мъчиме статично да ги настройваме. Сега в нашия случай ние ще го направим за тази мрежа тук. 172.16.110, защото тук имаме хост, нали? Няма много логика да го направим това DHCP да пуска адреси на рутер R4. Защото рутерите по дефолт трябва да са с статични адреси, както и сървърите, както и принтера ми примерно. Нали, за да могат много хора да го достъпват това животно, то трябва да е с статични. Ако се променя, примерно го настроим на половин час да си сменя адреса и познайте какво ще стане. Примерно е то тук гейтвей, трябва през половин час, ако сме с статично ротиране с статично адресиране на хоста, трябва през половин час да му сменяме адреса на гейтвея. Абсолютна простотия, никой не го прави. Така, слагаме му нетворка в този параметър. Ако забелязвате R2 е в съвсем различен нетворк. Просто тук имаме един вграден сървър в този pitch и ние ще го ползваме така. Тук има една готина вратка, че може да си го напишем е така. Или не може. Ето, стана. Нали. Другия вариант е да сложим маската. Нали. Примерно е така. Нали. Няма да удрям. Enter. Default router. Следващата команда. Default роутера, това трябва да бъде този адрес тук. На R1. FA 00 интерфейса. Нашите хостове, това ще има default роутера. Нали. Default gateway. Както ви казах, gateway е еквивалентно на роутера. Той беше такъв. Тук мога да дефинираме и още. Няма никакви проблеми. Мога да направим 2, 3, 10. Нали, една мрежа, нашите хостове могат да имат 10 дефолт гейтвея, ама да се асоциират само с един. Следващата команда DNS сервер няма настройваме, ще му настроим примерно lease. Lease какво прави? Първо ни пита за дни, колко дни искаме да трае отдадения адрес. След това ни пита за часове, ние ще кажем примерно 8 часа. Секунди, 8 часа и 34 секунди. Много сме готини, настроихме си лист. Това е. Ние сме готови. Имаме един абсолютно ръмващ DHCP сервер, само дето той се намира на рутер R2, трябва да дава адреси на хостовете, които са вързани към C1. Проблем. Значи трябва да правим и други настройки. Тая настройка се нарича DHCP Relay Agent. Какво прави този DHCP Relay Agent? Сега ще ви покажа. този DHCP Relay Agent, примерно тук има един хост. Този хост с динамични настройки, той AGB няма си на идея какво става с тази връзка, към кой се е вързал. Това му е първата работа, пуска един Discover. Нали, DHCP съобщение тип Discover с broadcast адрес. Удря се в тоя. Нашия, ако тук ни беше сървъра, направо ще да му предложи някакви адреси. Като в предложението ще да е с Destination 250 broadcastния адрес, нали, примерно 4255, с source ще да даде source на default рутера. И то вече като знае source на default рутера, ще си добави това съобщение в offer и ще му пусне request. Ще е третото, второто ще е четвърто ще е acknowledge от тоя. Нали, 4 съобщения са не е някаква кой знае каква сложнотия. Тук като има обаче Relay Agent, той като получил request от хоста, рутера като получи request от хоста, ще припрати това е командата IP helper адрес, ще припрати това животно към този сървър тук. За целта ще напишем IP helper адрес, името на сървъра. Сега се сетих, като си говоря така, се сетих, че тук забравяхме нещо да направим. Тук е много хубаво да добавяме excluded адреси. Excluded адреса се добавя в глобалния мод и представлява това нещо. Excluded адрес, първия и последния. Това е синтаксис. 172.16.110 точка, примерно ще изклудваме от 1 до 172.16.110, да кажем до 50. Нали. Тук в единицата ни влиза името на адреса на default gateway. Нали. Тук в тия рамките на тия 50 адреса, това е включително. Може да си сложиме примерно някакви сървъри, някакви статични хостове, примерно администраторски и така нататък. Нали. Това е нещо много важно. Нали. Тук
тук мога ви покажа какво се случва аджиба, като сме го написали това, как изглежда в running конфигурацията. То докато я билд... ето взе да я билдва. Къде си ти, бе, приятелю? Ето го. IP DHCP Excluded адреси. Това са нашите адреси. Те се асоциират с дадената мрежа и почват да се изключват. Това е нашия pool, IP DHCP pool с назован word. И това са адресите, това е мрежата, това е рутера, това е продължителността на отдаването на този адрес и така нататък. Така, аз директно отивам тук към R1, за да си довършим конфигурацията. Какво правихме? Правим следното. Добавяме helper адрес, значи трябва да влезем в интерфейс FAN01. Това е то, който ни се връзват хостовете с него. Правим следното. Helper адрес. И ще посочим ето адрес тук. FAN00 на R2. Тук се намира нашия сървър. Той беше 172.16.124.2. И след като го цъкнем това окейче, тук вече имаме IP helper адрес, който ще релейва съобщенията с... Значи той като получи тук, слага source, този helper адрес, слага destination ето router, нали? Тук ето helper това е destination адрес фактически. Той като получи този request отговаря на ето тук и то пак пуска бродкасти насам да информира незрящия хост. И сега ще проверим аджиба дали това нещо работи. Как става това? И по същия начин, както беше и статичното адресиране, само деца ще му направим следното. Няма да ползваме да following IP адрес и ми ще дадем да obtain на IP адрес. Нали? Това означава да ползва DHCP този клиент. И какво става са? Ще направим следното. Ще релиснем адреса, който сме имали до сега. Окей. Релиснал си го. Да кажем, че си го. И сега ще направим следното. Ще напишем така. Да видим аджиба какво ще ни покаже. Automatic IPv4 адрес 169. Нищо не ни показа. Добре, да кажем, че това нещо сработи без ерър. Стана. Ето. IPv4 адрес 172.16.110.51. Ние бяхме изключили от 1 до 50 включително. Ето ни е маската, ето ни го и дефолт гейтвея, който седи статичен. Честито. Вече това нещо работи. Сега пак за справка ще направим едно пингче, примерно към FAN01 на R4, което беше следното. 172.16 124.4. Честито. Работи. Благодаря ви, приятели. Надявам се, че сме ви били полезни и успехи!